Тази книга лиско ни разказва цели три лисичи приключения. Не пипай куфара, Чими и часовникът. Нахаканото лисиче се впуска стръмглаво в поредните авантюри, а те са изпълнени с проницателни диалози и философски проблясъци, които няма как да не се оценят и от възрастните: иллюзионисти, и фокуси, приятели и врагове, неразделните димби и домби и най-фантасмагоричните ситуации. Историите за лисичето, любими на деца и възрастни, ни радват, замислят и ни правят по-живи. Техният автор Борис Априлов е познат най-вече с произведенията си за деца. Не по-малко впечатляваща е и прозата на писателя за възрастни. Лиско не се страхува, рискува и открива. След приключенията на Лиско в гората, приключенията на Лиско по море и Лиско при квадратните същества, любимият герой отново е с нас с тази книжка.